Този клип е много лоша идея. Нямам идея как се навик да играя хорър игра сам. В 2 часа през нощта. Леле майко! Не ми харесва какво пише в началото. Strong images, jumpscare triggers, психологически хорър, което по принцип си е бая гадничко. И... Навсякъде около мен е тъмно. Пак казвам, сам съм. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където ще цъкаме хорър игра. Нещо, което не съм правил от доста време сам. Горе-долу е спокойна музичката в началото и мога да бъда отчасти спокоен. Преди да започнем с епизода, може да ми дадете малко сапорт, като дарите по един лайк. Разбира се, ще се радвам да минем 10 000 лайка и също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Както вече разбрахте, играта се очертава да бъде наистина страшничка. Леле, стига, болница! Това е достатъчно. Добре, преместили са го в друг град. I can't remember the accident either, and I only know that I drove off the road in a car. Because of this accident, I developed a behavioral disorder. Леле, разстройство! More precisely, a post-traumatic stress disorder, which made me imagine things and caused me to behave uncontrollably. Ужас! So I was transferred from the hospital directly to the nearest clinic for mentally disturbed people. Този психически недобре. Were allowed there. О, не! Not even my own family. Това ще бъде наистина страшно. It took me almost the whole year to deal with the behavioral disorder. And even now, it isn't normal. So I'll probably have to deal with it until further notice. Ужас. They didn't want to talk to me about the exact causes and said that such disorders can often occur in such accidents. Anyway, the day after tomorrow is my little sister Sam's birthday. She'll be 16. So, I thought that on the day of my release, I would meet Sam directly. Леле, това е много лошо. To her parents' house to celebrate her birthday. Ще отиде на рождения ден. She called me right after my release and said that she'd found a park nearby where we can meet. It's already quite late, so I have to hurry. Отиваме към малката си сестричка. Трябва да намеря сестра ни. A new message from Sam, perhaps? Това е много яко. Къде съм? Ще отговоря или не мога да я отговоря? Не знам. Къде си бе, сестричке? Трябва да намеря паркинг, предполагам. Не ми казвате, че трябва да отида в тъмницата. Няма ли фенерче? Добре, не е ли това колата? Моля ти се бе, човек! Сестричке! Чакайте малко, как тя кара кола на 16? Ехо! Има бухало! Добре, градът не изглежда изоставен. Лампите... Не ми дава да ходя натам. Не! Няма ли как да извънна по телефона? Мога да го... Имам фенерче, май. Да. Имам леко фенерче. Сестричке! That's not Sam. Uh-oh. Shift, за да спринтирам. Сами! Сами! What the? Сами! Натам има... Завивам наляво. Не знам защо. О, не. Вече се притеснявам адски много.
Това е все едно се разхождам в Западен парк София късно вечер. Даже там, там даже и осветление няма. Стигате! Това е отвратително. Тук намерих нещо. Is that a candle? Да. What is it? What is this picture in my head? Побиват ме тръпки. О, не, шах. Ще го погледна. Защото съм мъж. Ей, духче, няма да играем на шах. Ще те бия. Ще ти взема кралицата без да видиш. Ще си карам по пътеката аз. Не смятам да влизам в гората. Ехо. Няма никой, нали? Моля ви се, никой да не ми отговаря. Така, телефонът се заключи. Тази пътека на къде води? Тя май идва от другата страна. Ехо! А, не. Добре. Просто е бил пряк път. Ша-ла-ла-ла-ла! Тръгна съм аз. А защо са ме изписали късно вечер? Кой? Ненормалник изписва психично болен човек. Някой ме стима! Е, са се насрах. This looks like my old diary. Wait. That is my old diary. What's it doing here? Uh-oh. Там се чуват страшни звуци. Темит! Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Добре, наляло сме отново. To the left, to the left. Вече съм едва от 5 минути в тая игра. И ми се искаше да ня бях включвал. Реално нищо страшно не се е случило, просто обстановката е адски потискаща. Защо ми трябваше да го казвам? Защо ми трябваше да го казвам? Това е човек! Това е Слендърмен! Виждам го! Виждам го! Не искам! Връщам се! Връщам се! Майко, отдавна не си... Пикаещо човече? Мръсна! Гарга! Жасмин Сингър! Ма тя умрява? Ехо! Ще си мълча по-добре. Хило! Къде съм? Ау! Сериозно ли, за да стигна до сестра си, трябва да мина през тия глупости? Що просто не ми сподели една лайф локация във Viber? Продължаваме напред. Ние сме мъже. Ще скрия в това бунгало. Не, заключено е. Ох, добре, че не се вижда през прозорица. Стига, бе, тихо, бе! Пшшт! Тихо, бе, тот телефон ще ме прецака! Ау. Там нещо свети в червено. Мигнах. А, езеро. Нещо свети в червено там. Потече ми носа от притеснение. Къде съм? Изгубих всякаква ориентация. Това банкомат ли е? А не, телефонна кабинка. Ще звънна. Бързо. Ало. Ало. Хело. 112. Ало. А всъщност така беше, бе. Що се обърках? The number you have reached has been changed. Да. Моя грешка.
Nein, lan, lan, da. Coin payment, das nyam pari be. 911, what's your emergency? Hello? I need I'm help! I'm looking for my sister Sam in the Winevale Park, but I can't find her. I need help! If you cannot speak, please give us a sign so that we can take action. Your location is being tracked. Please stay tuned. Okay! Can you hear me? My name is Alexander Green, and I'm calling because of my sister. I'm deeply sorry. Unfortunately, your location cannot be determined. We wish you the best and take good care of yourself. Kappa! We wish you the best! Is the phone broken? Ubiti! Ubiti! Ще умра! Ще умра, хора! Ох, защо ми трябваше... Това го помислих за човек. Защо ми трябваше да играя тази игра в 2 часа сам? Така се казва и сестричката ми, сам. Добре. Стигнахме до някъде. Дървото от листопад, което седи само на среднището. Чухте ли го? Настръхнах. Има джъмскерове. Още не съм ги видял. Жарен кран. Пази ме. Моля ти се. Ти си моето спасение. Вярвам в теб. Не мога да скачам. Шит. Щях да влази иначе в тази сграда. О, не. Запътвам се към онова голямото право нещо. Черно. Ако това е последният клип, който съм качил, и аз съм влязал в болница, да знаете. О, не. Това кръст ли е? Това, за Бога, е шибан гроб на нещо. Ей, сега ще се умре. Някой е убил Емили тук. Емили! Моля ти се не... Is that a... What the hell? I... No. I don't want anything to do with this. God damn it. No. Стръпнах. Мислих, че нещо стана. Само някаква аларма свирна. Ама реално стана нещо. Толкова много пейки. О, не. Да, ето. Емили е изчезнала. Холеле, майко. Или че рекламират бургери. Вкусно! Ако не се лъжа, този правя висеше тук някъде. Или това е друго място? Ами, май е друго място по-скоро. Леле, привижда ми се вече. Аз ще психиасам. Тази лампа свети твърде много според мен. Ходя бавно и... Те лампите се включват като ходя. Изпотих се! Стара ми жега. Не знам дали ще издържа още много. Върнах се откъдето дойдох. Добре, наистина не е окей. Дневничето ми? Моля? Да, аз наистина дойдох оттам. А сега от... Моля? Да, аз дойдох оттам, дето висеше оня човек, ако не се лъжа. Леле, притесних се. Тази гора изглежда ужасяваща. Аз реално, ако нещо ме подгони, къде ще се скрия? Аз ще пукна! О, не, трябва да се върна на строителната сграда. Взех 2 документа от 3. Един ми липсва. И повярвайте ми, не искам да знам къде е. Какви хора трябва да сте... Да създадете такава игра. Това ли беше конструкцията? Да, то насам. О, леле!
Телефона се развъня. Уу! Интересно. Гума. A tire. А! This looks like the tire of my mus... А! А! My head. Мустанг! Мустанг! I remember taking Sam for a spin in my Mustang. 3 от 3. Саманта ми звъни. Как да си контролирам пръчетата, бе? О, мога да увеличавам фенерчето. И да го намалявам. Добре, това ми харесва. Не мога да вдигна телефона. Това не ми харесва. Лошо. Трябва да си намеря сестричката. Явно ще успея да я намеря. Чай да го заключа, че... А! Звъни от там някъде! Holy fuck! Holy fuck, мислех си, че моят телефон звъни. Е, сега се насрах. Е, сега се насрах. Това е за... Идва зад мен. Доближаваме! Не ми дава да си затвори очите. Не ми дава да си затвори очите. Мамка му! Това е моят телефон сега. А. Isn't that Sam's smartphone? Holy fuck! Well, well. If it isn't little Alex. Who is this? Where is Sam? Don't worry. Sam is... Някой отвлякал. Who the hell are you and where have you taken her? I won't tell you until you do something for me. At the entrance of the park there is a power box that you must manipulate for me. Ooh. You must not run nor hang up. You have exactly 3 minutes. Starting now. Mola? Power box at the entrance. Okay. Okay. I'll hurry up. Owen, by the way, if you can't make it in that time, then neither will your sister. Wait, you mustn't hurt her. I'll find that damn power box. Uh-oh. Началото на парка. Насам. The power box was at the entrance to the park. Am I on the right track? Ето насам. Ето го. I see it. What should I do exactly? Well, your time is up. А! Чакай бе. No. Wait. Sam. Как бе? God. Sam. I have to find Sam. Не разбирам. Как така? Sam? Wait. But how can that be? Sam, where are you? Are you okay? Wow, wait. I know we haven't seen each other for a long time. But no need to shout like that, Alex. But I was just... Hey, you just got released today. Please don't overexert yourself. Where are you anyway? I'm kind of lost in this park. I'm near the south entrance. Oh, I was just there too. You just have to... Sam! Sam! Fucking hell. Stara Andy Boomerkov. What the... Стана Анди Булмърков. Така, трябва да отидем до тази лампа, за да видим какво ще се случи. Само че, за да не направя всичко в един епизод, ще ви оставя до тук, за да може да гадаете за следващия път какво ще се случи. Като ще се опитам тогава да не бъда сам, защото наистина космите на ръцете ми се изправиха. Значи, има едно по-лошо нещо от джъмпскеровете. И това е да не знаеш какво и къде те дебне и
да си го представяш. Това е много по-страшно. Поне за мен, не знам. В момента ми манипулираха мозъка така да си представям около мен, да има някакви неща, някой да ме наблюдава и не знам как ще си легна. Та, благодаря ви, че гледахте. Надявам се епизода да ви е харесал, играта да ви е станала интересна. Разбрахте горе-долу какво се случва в играта, така че със сигурност вторият епизод ще бъде още по-интересен. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.